Здравейте! Преди малко гледахте анбоксинга на тези слушалки, които са на HyperX Cloud 2 червените. И сега ще си кажа мнението за тях и като цяло ще ви дам малко повече информация. Нека първо започна с изработката. Това, което ми направи впечатление, че слушалките са направени много добре. Няма никакви клатушкащи се части, нещо да дрънка в слушалките. След това диадемата е много хубаво направена. Има си шевовете, гравирано тук имаме HyperX. Диадемата е много мека. Конструкцията на слушалките е от алумини. Също така наушниците са от Memory Piano, които са доста удобни и като цяло няма да усеща никакво напрежение върху главата ви, да ви стяга нещо или нещо подобно. Като цяло тези слушалки са адски меки. Както казах, тук имаме червената версия, която според мен изглежда много по-добре от черната, защото има някакъв контраст. Както виждате, алуминия тука. Също така тези слушалки може да ги ползвате, тук пише на компютър, PlayStation 4, Xbox One, Mac, мобилен телефон, Nintendo Switch и VR. Така че са ни слушалки и може да ги ползвате навсякъде. Не трябва да купувате слушалки, примерно ако имате PlayStation, да купувате едни за PlayStation и едни за компютър. Тези може да ги ползвате навсякъде. Което според мен е хубаво. Слушалките имат плътен бас като цяло. Не са от най-хубавите, които съм чувал, с това ще бъда честен. Нали, тук имаме и които са доста по-хубави, обаче цената им е двойно или тройно отгоре. Но това няма никакво значение като цяло. За тези пари слушалките се представят много хубаво и мен ми я прави хубаво впечатление като цяло външния вид и изработката им. Ето го микрофончето, сега ще го включим тук долу. Ще включим слушалките. Хубавото на слушалките е, че идват с два кабела. Единият кабел, който влиза в слушалките и излиза 3,5 мм жак, който може да го ползвате на телефона си. А другото, което имаме е тук адаптерчето, в което влиза 3,5 мм жак и излиза двата изхода за микрофон и за слушалките. Нека направо ги включим. Сега ще направим тест с слушалките. Слушалките имат 53 мм драйвери. Ами лично според мен, това е лично мое мнение, разбира се, слушалките са малко слабички, обаче сметка това имате по-кристален звук, така че едното компенсира другото. Но да, сами чухте, не знам колко хубаво се чува, сами може да прецените слушалките. Според мен звукът е напълно приличен. И сега е време да чувам микрофона, само това остана. И така, това е микрофона на слушалките. Намалил съм го на 74%, защото ако е на 100%, ще се чува много шум и няма да е толкова хубав. Така че съм го намалил, вие ще го чувате. Кажете ми долу в коментарите какво мислите за слушалките и като цяло за микрофона, дали е хубав или не. Лично според мен силата на слушалките е това, че са съвместими с адски много продукти, като цяло с всички продукти са съвместими. Също така изработката е от много високо ниво и като цяло са много меки нушиците и няма да имате проблеми с дълъг гейминг. От друга страна звукът е малко слабичък, обаче пък е кристален и да, това са слушалките, няма скипът да ви е харесал. Ако е така, забравяйте да се абонирате и ви чакам следващото видео.